Какво става, потребители на YouTube? Аз съм Посейдон, завърнах се, бях болен и томболата е спечелена от НС, нищо не е нагласено и сега ще ходя на PvP с Epitons Match и Iron Bроня и Полшанки. Само да се върна до Restapa Banana 145. Да. И пишем Restapa Banana 145. Вижте кой лева съм, 54 лева, бях направил малко да ме мечва за ренчанна, но нямам лапис. И за това. Иначе това са мечовете. Вижте каква броня аз взех от евента. Хубава. Две хубави лопати с Fortune 3 и така две хубави кирки с Fortune 3, пишем Space and Breaking 3, както и така лопата. Да се направим броня. Направим две брони. Няма да стигне айрона. Няма да стигне айрона с две. Да, няма да стигне айрона с две. Три. Добре, спален. После отиваме на Home и Shotgun. Да, това са моите легендарки. Стаки половина горе-долу. Плюс тия, които имаме стаки 8 в томбата, която не спечели. Имаме доста легендарки. Сега отиваме на Home. Съм си подготвил Restapa Banana 145. Готово. Лол. Добре, тази къща е най-ганата. Тази къща ма дрази много. Не знам. Вижте нашата къща, вижте неговата къща, не знам. Казах, отиваме на PvP. Ставаме този айрон тук. Тук съм имал готово, ставаме тази броня тук, после ще ходим с един меч, сега с малко по-силен. Въх изплаших се! Хора, дайте намаля звуците. Музик. Така, май добре. Така съм. Полшанки да взема. 8 една и една спитка. Ето това ще. Даже. Сега няма да дам наградата, взимам неговите и бягам. Добре, ще трябва да отида до Home. В този Home още не съм споменал, но трябва да добавя и чинцер, се забравям. Където си имаме печките, даже има. Не знам що. Има доста кол. Къде по 2 стака съм сложил. И всичко на... Пример, дайте да покажа, тук имам звъните. Например, какво да изпечем? Ще изпечем. Добре, какво да изпечем, бе? Изпечем. Стан дърво. Слагаме го ето тук горе. Така съм направил в другата къща и той... Някой да не е повредил системата.
Кой е... Ебо! Чакай, бе! Как може тук да се слага? Яба... А много бъгнато. Това не се слага. Лагна ли сървъра? Какво стана? Къде? Не. Що не можеш да се печели? Къде? Странно. Гранд промо. 3 ранка. Overlord. Цена 40 лева. Плащане чрез еконт и почта. 3 ранка Overlord. Това хич не е зле. Ти си нещо като Owner. Дават ти конзола за 40 лева таки 3 ранка. Мога да дам единия на Тинтер, другия на Мастер 5 на другия на Деух. Не! На Мастер 5 на нямам дам, аз ще вземам и метал си телепорта. Добре, отивам на War PvP и ще му приема, макар че се тъпа до него да го убия. Отиваме на PvP, той няма никой. War PvP. За яко меле, за клипа. Какво? Памшът машина. Ще изчакам 5 секунди да взема голда. 10 голдингът. War PvP за клипа. YouTube channel The Blue Cross BG. Чакай, The Blue Cross BG. Сървъра. There you go. И ми даде ингати. Много се бъгна, бе. Искам. Точно изкара къла. Добре, хора, това ще е клипът. Следващия клип ще правя PvP-то, надявам се да ви е харесал, абонирайте се, харесайте и чао!